Заповядайте на съботното парти в 8 часа да отпразнуваме заедно петата годишнина на Радио Франческа. Очакваме ви, ние сме там, елате и вие. Всички събрани на едно място. Радио Франческа отваря врати само за вас, приятели, администратори, модератори, гости. Очакваме ви, разбира се, събота от 8 часа. Частно парти с манекенки на Радио Франческа, билите яки френки, айде, let's go! Уважаеми слушатели, приятели, гости, членове, модератори, елате да го понасяме заедно, да се забавляваме на макс всички приятели събрани на едно място. Само на 6 септември от 8 часа в Радио Франческа Микс. Ние сме там и ви очакваме. На 6 септември, събота в 8 часа, заповядайте да се забавляваме заедно, всички на едно място. Очакваме ви, вход е свободен за всички вас, само тук и сега, Радио Франческа. Up in the air, put your hands up in the air. Заповядайте на 6 септември от 8 часа да се забавлявате с нас. Да отпразнуваме заедно на 5-та годишна на Радио Франческа. Ела и се забавлявай. Купона е гарантиран. Очакваме ви в Радио Франческа с уникалните диджеи. Радио Франческа, само хитове. Радио Франческа, само хитове. Радио Франческа, само хитове. DJ Ивка, DJ Ивка, DJ Ивка, DJ Ивка, DJ Ивка. Hey DJ! Hey DJ! Hey DJ! Hey DJ! Радио Франческа, радио за милиони е. За милиони е. Купона е само тук и при нас на вълните на най-готиното радио, Радио Франческа.